И така стигнахме. Ние стигнахме доста по-напред, но това, което пропуснаха някои хора, е 26 глава на Матея. И Исус, когато свърши всичките тези думи, рече на учениците си: знаете ли, че след 2 дни ще бъде Пасхата и човешкия син ще бъде предаден на разпятие? Тогава главните свещеници и народните старейшини се събраха в двора на първосвещеника, който се наричаше Каяфа, и наговориха се да уловят Исус с хитрост и да го умъртвят, но казаха да не е на празника, за да не стане вълнение между народа. Всичко ще видим, че беше организирано от фарисеите и от свещениците. А когато Исус беше във Витания, в къщата на прокажения Симон, вече съм говорила за това няколко пъти, за прокажения Симон, който, за да се нарича прокажен, значи е бил прокажен. А за да си бъде в дома, значи е бил изцелен. Един прокажен човек не може да си стои у дома. Прокажените хора са били изкарвани вън от градовете и са имали специално място, на което са живеели по това време. Така че, ако Симон прокажения си е бил у дома си, значи е бил изцелен от Исус. И за да покани Исус у дома си, значи му е било интересно кой е точно той. Но ще видим разликата между Симон прокажения, който беше изцелен, и други хора, които бяха изцелявани и освобождавани. Най-вече освобождавани. А когато беше във Витания, забележете, във Витания, на друго място писанието казва, че жената, която е дошла до нозете му, е била Мария, сестрата на Лазар. В къщата на прокажения Симон приближи се до него една жена, която имаше алабастрен съд с много скъпо миро, което възливаше на главата му, когато бе седнал на трапезата. Трапезите им са били ниско долу, те са били прилегнали на земята. А учениците, като видяха това, възнегодуваха, казвайки: защо се прахосва това? Защото това миро можеше да се продаде за голяма сума, която да се раздаде на сиромасите. Защо така се държаха учениците? И по-скоро точно един от тях, и това беше Юда, защото Юда беше касиер и обичаше да пипа и да краде от касата. Така се говореше за него. Така че той възнегодува. Тук се казва, учениците възнегодуваха. Защо? Защото това миро беше наистина много скъпо. За да имаш такова миро, трябва да имаш алабастрен съд, който е изключително скъп. А парфюма, който е бил в този алабастрен съд, е направен от нард, който живее, който расте на 3-4 хиляди метра в планината и е било изключително скъпо ароматно масло. Това са можели да го имат само много богати хора. Държали са го в алабастрен съд, който просто е трябвало да бъде разчупен, за да не се излее дори капка от маслото, докато се носи. И самия алабастрен съд е бил много скъп и не всеки е можел да си купи такова нещо. И те са решили, че това скъпо нещо, парите за това скъпо нещо просто са били прахосани. Защото и друг път съм говорила за тази жена. Тя беше спечелила тези пари. Може би с блудство. Защото се казва, че тя беше грешница. Като се разгледат нещата, те я познаваха там. Знаеха коя е. Влезна свободно в къщата на Симон, прокажения, който беше фарисей. И така нататък има много показатели, които могат да ни накарат да си мислим това, но това, което тя направи. Както пише, на друго място сега да не ровя къде, но когато съм говорила за тези неща, цитирам стиха, в който се намира това твърдение, че това е Мария, сестрата на Марта и на Лазар. Какво правеше тя? Тя стоеше в нозете на Исус. Когато Исус ходеше в техния дом, тя стоеше в нозете му и го слушаше.
И какво й казваше сестра й? Господи, как може? Кажи да стане и да ми помага. Защо тя стои, пък аз работя тук? Няма ли да й кажеш да стане и да ми помогне? А Исус каза, тя избра по-добрата част. Той говореше с нея, тя го слушаше и тогава в нея дойде покаяние. И тя отиде, взема всичките си пари, купи това ароматно, безкрайно скъпо миро и отиде и го изля в нозете на Исус. И аз имам такава песен, защото когато се обърна назад към миналото си, се идентифицирам с тази жена. И затова и тази песен ми е толкова скъпа и благодаря на Бога, че ми я даде. И това беше просто жест на истинско покаяние, в което всичко, което е в стария ти живот, приключваш с него, захвърляш го, продаваш го, отричаш се от него и го изливаш като ароматно миро. Твоето сърце, твоята любов, твоето желание за промяна, твоята искреност, твоята истинност, твоята любов, тя се излива там в нозете на Исус като ароматно миро и точно това направи жената. Но Исус като позна това, рече им, защо досаждате на жената? Тя извърши добро дело за мен, защото сиромасите всякога се намират между вас, но аз не всякога се намирам. Защото тя като изля това миро върху тялото ми, стори го, за да ме приготви за погребение. Истина ви казвам, където и да се проповядва това благовестие по целия свят, ще се разказва за неин спомен и това, което тя стори, и наистина е така. До ден днешен пеем, говорим и проповядваме и възпяваме тази случка, защото това беше нещо уникално, което направи тази жена в този дом. За разлика от тези, които го посрещнаха там. И този човек, който беше прокажен и беше изцелен от Исус. Казва, точно тук не е описана тази случка. Но мисля, че беше в Лука. Сега нямам време да търся и без това е късно. Където той казва на Симон. Симон си мислеше и казваше, ако той знаеше коя е тя, никога нямаше да я допусне до себе си, защото не беше прието святите хора, свещениците да допускат блудници до себе си. И тогава Исус, разбирайки мислите му каза така. Знам коя е тя, Симоне. Но ти, и вижте, веднага сравнява единия с другия. Този, който се смята за свят и този, който се смята за грешен. Колко са различни Божиите очи. Симон се смяташе за свят. Но той казва, ти вода за нозете ми не даде, ти с масло главата ми не помаза. Беше прието, когато дойде гоства в дома на един човек, да бъдат умити нозете му, понеже навън беше прашно. Те лежаха прилегнали на масата и беше прието, понеже най-вероятно бяха заслани с килими домовете и трябваше да се измият прашните нозе, но не само това в знак на уважение. Да се измият нозете на госта и да се помаже с миро главата му. Но това в дома на Симон не стана. Защо? Защото той се срамуваше от приятелите си да окаже такава чест на този, който беше поканил не за да го почете, а за да го изучава, да го изпитва и да го представя пред приятелите си, да търси, може би, в какво да го улови. Мисля си, че дори той не само не искаше да се наведе пред него, защото по принцип такива богати хора имат слуги. Той просто щеше да накара някой от слугите си да измие нозете на Исус и той самия да го помаже с миро. Но той не го направи и каза, с две думи му каза, виждаш ли разликата между тебе и тази жена? Но на нея се прощават греховете, а на Симон греховете, въпреки че беше изцелен. Дали се простиха? Тя го подготви за погребение, казват тези стихове. Защо?
Защото той беше свален, когато даде живота си на кръста. Той беше свален много бързо от кръста, понеже съботата настъпваше и това, което го уми, беше дъжда. Нямаше време за помазване, нямаше време за такова почистване. Всичко стана много бързо и той беше погребан в гробницата на Йосиф от Ариматея. Всичко стана много бързо и той не беше помазан според обичаите, както трябваше. Но понеже Бог за всичко се е погрижил точно на времето, тази жена го помаза така, както трябва. И той получи всичко и изпълни абсолютно всяко условие на живота и на смъртта, включително и с тази случка. Тогава един от 12-те, наречен Юда Искариотски, отиде при главните свещеници и рече: какво ще ми дадете и аз ще ви го предам. И те му претеглиха 30 сребърника. От тогава той търсеше удобен случай да им го предаде. А в първия ден на празника на безквасните хлябове учениците дойдоха при Исуса и рекоха: къде искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата? Той каза: идете в града, приеди кого си, речете му: учителят казва, времето ми е близо, от теб ще празнувам Пасхата с учениците си. Знаете ли, че имаше хора, които Господ беше подготвил за този момент? И те вярваха, знаеха и очакваха това, което ще се случи. И бяха готови да послужат, защото те бяха избраните хора да послужат. И казва: вижте, идете в града, приеди кого си. Той му знаеше името, а тук дори името му не се споменава. Той човек е в тайна, но този човек е бил подготвен и е знаел какво трябва да даде, че трябва да подготви стаята и да я даде на учениците за Пасхата. И учениците сториха както им заръча Исус и приготвиха Пасхата, и когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученика и като ядяха, рече: истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. А те, пренаскърбени, започнаха всички един по един да му казват: да не съм аз, Господи. Той в отговор рече: който натопи ръката си заедно с мене в блюдото, той ще ме предаде. Човешкия син отива, както е писано за него, но горко на онзи човек, чрез когото човешкия син ще бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не се беше родил. Юда, който го предаде, в отговор рече: да не съм аз, учителю. Исус му каза: ти рече. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи, и като го даваше на учениците, рече: вземете и яжте, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина за прощаване на греховете. Но казвам ви, че от сега няма вече да пия от този плод на лозата, до онзи ден, когато ще го пия с вас, нов в царството на моя Отец. И като изпяха химн, излязоха на Елеонския хълм. Тук Бог им остави Господната вечеря, която ние сега взимаме, за да си припомним какво точно се случи на кръста, за да си припомним и вземайки я в нашите стомаси. Тя влиза по този начин. Знаете ли, хранителните вещества, които ние поемаме, те стават част, обогатяват нашата кръв. Така че когато ние вземем Господната вечеря, хлябът и виното, които са преобраз на тялото на Исус Христос, което беше бито, жертвено, разчупено буквално там на кръста заради нас, ние взимаме този преобраз на хляба и се сливаме с него в стомасите си, в кръвта си. Това нещо не може да го прави човек, който не вярва в Исус Христос. Само тези, които са го приели и вярват в него. А кръвта, виното, която е преобраз на кръвта, която се проля за нас, цялата до последната капка се проля за нас, и виното е преобраз на тази кръв. И по същия начин, когато ние погълнем, тя става част от нашата кръв. И тогава, на тези Господни вечери, не само си спомняме за Христос, а символично
напомняме на тялото си, че сме част от Неговото тяло и че Неговата кръв е пролята за нас и тече вече в нашата кръв посредством Господната вечеря. Тогава Исус им каза: вие всички ще се съблазните поради мене тази нощ, защото е писано: ще поразя пастира и овцете на стадото ще се разпръснат, а след като бъда възкресен, ще ви изпреваря в Галилея. А Петър в отговор му каза: дори всички да се съблазнят поради тебе, аз никога няма да се съблазня. Исус му рече: истина ти казвам, че тази нощ преди да пропее петела, 3 пъти ще се отречеш от мен. Петър му каза: ако стане нужда да умра за тебе, пак няма да се отрека от тебе. Същото рекоха и всичките ученици. И след това се случва нещо много важно. Тогава Исус отиде с тях на едно място, наречено Гетсимания, и каза на учениците си: седете тука, докато отида там да се помоля. И като взе със себе си Петър и двамата заведееви синове, захвана да скърби и да тъгува. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тука и бдете заедно с мене. Първия път ги помоли да бъдат будни заедно с него, да го подкрепят, защото му беше трудно. Каза се, че душата му беше прескръбна до смърт. Защо беше толкова прескръбна? Първо, защото той знаеше какво ще се случи след малко. Какви мъки ще започнат за него. И второ, защото знаеше, че най-голямата тежест щеше да се стовари върху него. И това е тежестта на греха на човека. И искаше неговите близки приятели, учениците, да стоят и да се молят с него поне малко. И като пристъпи малко напред, падна по лице и се молеше, казвайки: Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша, не обаче както аз искам, но както ти искаш. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. Напълно предаден на своя Отец с пълно доверие. И върна се при учениците да ги намери заспали и каза на Петър: как не можахте ли 1 час да бдите с мене? Бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. И тук си мисля, че ако те бяха останали да бдят и да се молят, както им казваше Господ Исус, после нямаше да се разбягат като пилци. Нямаше Петър да се отрече от Господ. Защото казва: за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Какво изкушение изпадна Петър? Да се отрече от Господ. И той го направи преди да пропее петела. А може би и сигурно, ако се молеше, нямаше да изпадне в това изкушение. Затова и в днешно време Господ иска да се молим, за да можем да не изпадаме в подобни изкушения. Наистина, Господи, дай сила на църквата си. Пак отиде 2 път да се помоли, казвайки: Отче мой, ако не е възможно да ме отмине тая чаша без да я изпия, нека бъде Твоята воля. И като дойде пак, намери ги заспали, защото очите им бяха натегнали. Тази плът винаги натежава над нас. Господи, дай ни сила. И пак ги остави, да отиде да се помоли 3 път, като каза пак същите думи. Тогава се върна при учениците и каза им: още ли спите и почивате? Ето, часът наближи, когато човешкият син се предава в ръцете на грешници. Станете да вървим. Ето, приближава се този, който ме предава. Още ли спите? Още ли спите и почивате? Точно в този час. И докато той още говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него голямо множество с ножове и сопи, изпратени от главните свещеници и народните старейшини. А онзи, който го предаваше, беше им дал знак, казвайки: когото целуна той хванете го. И веднага се приближи до Исус и рече: здравей, учителю, и го целуна. А Исус му каза: приятелю, за каквото си дошъл, стори го. Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исуса и го хванаха. И ето един от тези, които бяха с Исуса, простря ръка, измъкна меча си и като удари слугата на първосвещеника, отсече му ухото. Тогава Исус му каза: върни меча си на мястото му, защото всички, които се залавят за меч,
от меч ще загинат. Или мислиш, че не мога да се примоля на отца си и той би ми изпратил още сега повече от 12 легиона ангели. Но как биха се сбъднали писанията, че това трябва да бъде така? Вижте колко ясно го каза. Мога да поискам от отца си и той би ми изпратил 12 легиона ангели, но няма да извърша волята. Защото ако се помоли на отца си, отец ще му изпрати тези ангели. И тогава всички ще видят колко е велик Исус. И тогава всички ще го признаят и ще паднат пред Него на колене. Но това какво ги ползва? След като за греха им няма да бъде заплатено. А той много добре знаеше какво прави, че трябва да стане жертва за нашия грех. Затова не извика ангелите на помощ, не извика помощ, Отче, помогни ми, изпрати ми тези 12 легиона да ги попилеят тези. В същия час, каза Исус на народа, като разбойник ли сте излезли с ножове и сопи да ме уловите? Всеки ден седях и получавах в храма и не ме хванахте, но всичко това стана, за да се сбъднат пророческите писания. Тогава всичките ученици го оставиха и се разбягаха, а тези, които бяха хванали Исуса, заведоха го у първосвещеника Каяфа, където бяха събрани книжниците и старейшините, а Петър вървеше след него отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите да види края. А главните свещеници и целият Синедрион търсеха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го умъртвят. Обаче не намериха, при все, че дойдоха много лъжи свидетели, но после дойдоха двама и рекоха: този каза, мога да разруша Божия храм и за 3 дни пак да го съградя. Тогава първосвещеникът стана и му рече: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тия против тебе? Но Исус мълчеше. Първосвещеникът му каза: заклевам се в живия Бог да ни кажеш, ти ли си помазаникът Божия син? Исус му каза: ти рече. Но казвам ви, от сега нататък ще видите човешкия син седящ отдясно на силата и идеш на небесните облаци. Каза ли му истината? Каза му, ти рече. Ти рече. Но казвам ви, от сега нататък ще видите човешкия син седящ отдясно на силата и идеш на небесните облаци. Така ще бъде. Амин. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и каза: той богохулства. Каква нужда имаме вече от свидетели? Ето сега чухме богохулството. Вие какво мислите? А те в отговор рекоха: изложи се на смъртно наказание. Тогава го заплюваха в лицето и го блъскаха, а други мудреха плесници и казваха: отгътни помазаниче, който удари. Римските войници ли правеха това? Не. Правеха го свещениците, правеше го неговия народ. А Петър седеше вън на двора. Една слугиня дойде при него и му каза: и ти беше с Исуса Галилееца. А той се отрече пред всички, казвайки: не разбирам какво говориш. И когато излезе на предверието, видя го друга слугиня и каза на тези, които бяха там: и този беше с Исуса Назарянина. И Петър пак се отрече с клетва: не познавам човека. След малко се приближиха и онези, които стояха наблизо и рекоха на Петър: наистина и ти си от тях, защото твоя говор те издава. Твоя говор те издава. Нима това беше някакъв говор, който е диалект? Не. Когато ти общуваш с някого и стоиш дълго време с някого, ти започваш да говориш като него. Започваш да споделяш неговите мисли, започваш да говориш и да звучиш като него. И на Петър му личеше, че е бил с Исус. Ако ние сме били с Исус, непременно света ще ни познае. И това ще бъде добро. Тогава той започна да се проклина и да се кълне. Защо? За да докаже, че не говори като него. Буквално. Точно заради това го направи, за да промени говора си. Не познавам човека, и на часа петелът пропя. Изпомни си Петър думите на Исус, който беше казал: преди още петела да пропее, 3 пъти ще се отречеш от мене. И той излезе вън и плака горко. Веднага Петър започна да плаче, но не предприе никакви действия, за разлика от Юда. А плачеше и чакаше Божията милост. Ще видим по-натам какво се случи.
Повечето от вас го знаят, но защо да не си го припомняме? Нали Словото е за това? Да го четем и да си го припомняме. И по този начин храним вярата си. Иначе тя няма от какво да расте. Няма от какво да расте. Бъдете благословени. Обичам ви.